Бети, Иван, айде. Здраве. Тя не пие. Слушайте малко на огъня да не закъсне. Шо се? Много време не сме скачали. Това природа се. Планина. Абе, нека двете. Нищо. Планина е това е планината. Вятър, зелено, планина. Това е планината. Това е планината. Нещо ми капне. Това са изпоръки на планината. То не може без да капне. Чакай си нещо много засили. Айде здраве за планината. Тук нещо по-твърдо. Много нещо тръгна да... Айде ние се премираме в нашата платка, ви... Те това прави. Ние забравихме една бира.